и са по 50. В купа слагаме 50 грама тиквени семки. Добавяме 50 грама слънчогледови семки. Добавяме 50 грама сусам. Добавяме и 50 грама ленено семе. Така. Добавяме и 50 грама чия семена. 50 грама чия семена. Цялата тази смес заливаме с 200 мл вода. Хубаво разбъркваме. Разбъркваме добре и оставяме сместа да набухне за около 10 минутки, да пие водичката. Към тази смес прибавяме малко сол, малко кимион, малко ориган и разбъркваме. Така получената смес изсипваме в тавичка с хартия за печене. Разпиваме добре, да е на по-тънко в самата тавичка. Разпиваме.